Здравейте и добре дошли още веднъж. Много се радваме, че сте с нас в този ранен съботен час. Първо искаме да дадем думата на нашите много любезни домакини от Техническия университет. Благодаря много. За мен е голяма чест, удоволствие и привилегия да съм днес тук с вас. Бих искал да пожелая на форума успешна работа, както днес, така и утре. Също така бих искал да изпълня и едно приятно задължение във връзка с 30-годишнината от създаването на филиала. Ние взехме решение, имам предвид ръководството на филиала, да наградим наши дългогодишни партньори, един от които е и фирма Олимекс. Бих искал да поканя господин Озунов да му връча почетна грамота във връзка с нашето дългогодишно партньорство и успешна дейност, с надеждата, че ще продължим и напред в същия дух. Но не само грамота, но и юбилеен медал. 30 години филиал Пловдив. Честито! Така че успешна работа на конференцията. Аз съм трогнат и благодаря много за тази оказана чест. Може да продължим с... Благодарим много на домакините за тази чудесна прохладна зала. Миналите години имахме малко проблем с горещините, но този път мисля, че условията са чудесни.